И здравейте, потребители от Тупа, аз съм Иван и днес ще цъкаме малко Майнкрафт. Виждате, няма батерия. На зарядно играя. Така, днес искам да погледнем един сервер, в който много съм се развил. Мисля, аз не съм се развил, аз го изтеглих този сервер. Къща. Извинете. Къща си изтеглих. Тук това всичко е читнато. Мисля, аз не съм го правил. Да разгледаме. Ще ви покажа приложението, откъде да го изтеглите. Ето тук има неща, които може и вие да си направите. Ви помогнете това, ако искате. Лука, много проста лука. Това да видим каква е. Има мина. А там има торч. What the fuck? Майко мила. Ето виждате, всичко е читнато. Без. Мисля, че и това пръсе. Печка. После ще ви покажа и един друг сервер, където влезнах. Беше читнато всичко. Това е стаята. Това куче. Мърково. А, телевизор. Това трябва да е диван ли? Мисля, че трябва да е диван. Как го цъкнах, се счупи. За малко да потече вода. Мисля, че това трябва да е аквариум, но аквариума се прави. Сигурно е аквариум, аз не мога да го направя така. Така да разгледаме още къщата. Ето маса, може така да си направите маса. Ако ви харесва. Диван, ама ми препоръчвам с това, защото изглежда малко грозно това бялото. Ако бе само такова червено, може би ще да изглежда хубаво. Да продължим да разглеждаме. Сега това пък какво е? Това е нещо като Box of Ring ли? Какво е там, не знам. Оп. Това също не знам какво трябва да е. И това не знам какво трябва да е. Това сигурно трябва да пише нещо. Ще четем. То по нищо не пише. Накрая казах ви, ще покажа приложението, от което може да си свалите тези мапове. Така къщата не е много готина, ама става. Като взе така оцеляване. For Lexi, for me, for Steam. Не знам това. За какво се служи за това? Това трябва да е чезлонг, доколкото виждам, мисля. И да, това е от сервера. Да преминем към другия. И здравейте, това е втория мап, който си изтеглих. Този мап не е нищо особено. Изтеглих си го така за първоначално оцеляване. Неква тъпа къща на дърво. Така да видим тук какво има. Водата е готина. Ям.
Оф, докато го счупа това, аз мога си направя така. А, той има само такова. Добре. А, тук се влизам. Така, често какво има? Много букуци. О, даймонд меч. Така, печката няма нищо. Тук няма нищо. Легла има, не мога да спа. Искам само да видя... А, това накъде ме води. Оф, много мраза така. Някъде тук трябваше да има една дупка. Исках да видя какво представлява. Май и тук не. А, ето я. Много боли това. Затова по-малко да ме боли. Така това... Все едно... Некои ще играят тук да разгледат експлорва. О, да! И ще преминем с другия сървър, когато сме готови, ще пусна. Да. И здравейте, пак съм аз. Това е третия сървър. Беше ме пуснал на креатив, но аз преключих на сървайвал. Така, много ти уместен се. Този сървър само ще го запазя и я да видим. Не, не, аз чук. Годино са го направили. Добре, да. Красива градинка, неща, красиво дърво. Да разгледаме какво има в тези къщички. Само така. Нямаше нищо то, честно мисля. То насякъде е така. Опа. Е малко по-различно. Тя е малко по-голяма гъбката. И тук е по-голяма гъбката. Извинете за този шум отзад. Просто гледах и забравих да го спра. А направо почнах клипа. Няма да видим това. Качихме се. Да разгледаме. О, отиваме на това дърво. Много ми е интересно дървото. Аз много харесвам такива неща. А, така много. Не, няма. Махнете се. Никак видеха.
Оф, ами не мога да закача там, това ще е за това направо. Няма да спирам, направо да направо ще видим каква е програмката и какво представлява. Ето я програмката. Maps for Minecraft P. Така, тук отгоре, както виждате, пише. Така, това са мапове на хвистите, на които съм играл, на това съм играл на Skywars, на Lucky Block. Ето тук виждате, има различни мапове. Може да се изтегляте, вижте какви неща има, това са строени от хора. Ето го моя мап. Много са готини. Ето и тук има. Тук има и тук, и тук, и тук, и тук, и тук, и тук, и тук. И хеликоптер. И бати къщата и въкта. О, виенско колело. Виждате, има много интересни неща. Молчета има тук. Може да пишете каквото искате да намерите и то ви излиза. Така, тук за слана на Next. И да, това беше от мен. Надявам се да хареса. Надявам се да ви е, да съм ви помогнал с тези неща. Благодаря, че бяхте с мен. Не забравяйте другия клип. Да напишете на какво искате да снимам, защото и тези от моето училище да напишат на какво искат да снимам. Не само да ми викат, що не снимаш на това, що не снимаш на това. Напишете долу в коментарите на този клип. Аз ще ги поглеждам, поглеждам. Така няма да... И да, това ще от мен, да се нахареса, че бяхте с мен. Не забравяйте, ще се видим в следващия клип. И чао!